парламентарната група с колегите от СДС. Е, чудех се много, когато на правната комисия приеха предложението на Промяната и на Кирил Петков за техния закон за КОНПИ, що излязло от комисия. Техния закон, когато приехме. Закон. Всъщност те си търсили повод. Повод да счупат и последното работещо като институция в България Народно събрание. Не се чува. Така ли? Сега е по-добре. Това е нашия прочит. Защото атентат срещу демокрацията да се нарече ангажимент поет пред избирателите за смесено гласуване с машини и с хартия, не може да е атентат на демокрацията. Така беше обявено сутринта, изговорено в Нова телевизия. Аз искам 21-а година да ви припомня, уважаеми медии, когато беше извършен точно такъв атентат срещу нас. На Разпет и петък, 15-часово заседание в зала. Сега е комисия и залата може да промени всичко, което комисията предложи. В петък, Разпет и петък, приеха изборния кодекс. Сутринта осъмнахме с Държавен вестник, публикувано вече това решение. И тогава нямаше такива заглавия. Тогава, когато първата политическа сила не и се даваха парламентарни комисии и с скалния бутуш мачкаха правото на хората да гласуват, тогава нямаше такива заглавия. Да, имаше драматизъм, ненужен. Спокойно можеше Чолаков в 12 часа или в 11 да го прекъснете, на другия ден да го продължите. Но така сте решили, депутати, сте имате право. Вчера, след като разговаряхме с изпълнителната комисия, ние ясно декларирахме, че ако един ден влезе в зала този изборен кодекс, ГЕРБ и СДС ще оттеглят във ваше лице и вие ще гласувате оставането на Обществения съвет, оставането на район Чужбина, защото по начина, по който е сложен, ако някой журналист си направи сметка сега или труда да провери какво значи район Чужбина, ще разбере, че то значи нищо. Но извинявайте, вчера беше промотирано като все едно забраняваме на българите в чужбина да гласуват. Ма няма такова нещо, лъжа. Могат да гласуват, как да могат да гласуват? Кой определи цифрата 40? По коя формула математическа? По кой алгоритъм? Решили сте 100. Върнете го пак 40. Но питайте тогава как те решиха, че са 40? По коя формула? Според мен те си търсят повод да излязат от парламента. Да отидат на избори. Защото апокалипсиса след тях е непоправим. И Кирил и Асен го знаят прекрасно това нещо. Знаят го и да, България го знае. И те го знаят, но са приели тактиката на мълчанието. Ние от хартиената бюлетина няма да се откажем. Ние няма да се откажем и от машинното гласуване. Затова още преди седмица казахме, че да въведеме същите машини, каквито са в Щатите, Великобритания, Австралия, същите, а не на Мадуро с неговите софтуеристи и специалисти, които инсталираха машините в България. Ми нямаме им доверие. Ние по никакъв начин нямаме доверие на машините на Мадуро. Точка. Да, ние сме за машинно гласуване. И когато въведеме
и тези машини, всичко е наред. Моето предложение към колегите от другите парламентарни сили, ако искат лидери, ако искат шефове на парламентарни групи, ако искат депутати понякога, още днес, ако искат утре събота, ако искат неделя, ако искат понеделник, да се върнем и пред вас, медиите, зала, дали е изток или запад, е без значение. Да отворим отново тема, не само за изборния кодекс. Вчера в Стокхолм арбитража, за което Делян Добрев от месеци предупреждава, но бодряшки ни беше отговаряно, че няма проблем, прие и осъди Финландия за 300 милиона евро по договора с Газпром, като прие форс-мажора указа на Путин. Ако същия съд или подобен отсъди подобно нещо и в България, ние ще трябва да платиме над 2 милиарда лева, защото договорът е по вземи, плати. Без парламент, от кой бюджет ще извадат тези пари? Те не влизат в зала, за да си придават тежест. Всъщност това е най-безотговорното. До там я докарахме, че да показваме кой е най-безотговорен ли днес. Поне хубавото е, че парламента във ваше лице, за което всички благодарят, решиха основните теми по двата съюза. Въоръжението, еврозоната, Северна Македония, Шенген декларираха. Те ги нямаше и за Шенген. Благодарение на Рашков и ПП разградиха границата от нулева миграция при нас. Това е единството, за което никой не може да ни не само обвини, но всички лидери от Европа дойдоха да кажат, само България охранява външната шенгенска граница най-добре от всички. И това, доколкото разбирам, в момента тече като разделяне между България и Румъния. И те, които се опитат да говорят глупости, да им напомня, че когато преди 2 години ни управлявахме, ни разделиха България и Румъния. България влезе в най-бялата организация, Европейския банков съюз и чакалнята на еврозоната и в него ден започнаха протестите, защото той слага под контрол Европейския банков съюз финансовите движения и потоци. Направете усилия да направим последен опит за връщане на здравия разум. В противен случай парламентът ще спре да работи. Дори удължаването на бюджета няма да мине. Те как си мислят? Ще ни привързват всеки ден с една или друга партия, за да мине и продължението на бюджета, а те отвънка да си правят веселба. Това не е отговорност. Ние не сме гласували и не сме инсталирали машини, които със стотици намирахме по складовете. Изписваше дневника подправен. Флашките в една торба ги разнасяше хората на Бойко Рашков от чужбина. Къде са ходили? Кой ги е гледал? Как след това има контрол върху тези флашки? Въобще тази тема не се повдига. Имало мърляви протоколи. Партиите да поемат отговорност. Ние сме казали. Видеонаблюдение. Сиреч, всеки онлайн ще може да гледа какво се случва в комисията. Второ, в тези комисии участват представители на всички политически партии. Ако не си вярвате на хората, извинявайте, не е наш проблем това. И повтарям, машинно гласуване. Аз съм с две ръце за. До такива, които са в щата. Не, които са у Венецуела и при Мадуро. Не неговите. На Мадуро специалистите инсталираха машините за софтуера. И тая ярост, вчера госпожа Нинова каза, тая ярост
готовност да се щупи всичко заради флашките. Иначе те са правили далавера. Те и знаят какво ще им причини това, ако се махне. Но такова говорено и аз не ви помагам. Призовете ги, седнете, ако искат и аз, ако искат и вие, няма значение, върнете се към здравия разум. Изборният кодекс само е предтекст. Ми вчера Деси Трифонова получи отговор от Министерство на енергетиката за Gemcor. Петък ли? Да, меморандума с Gemcor не е прекратен. 1 милиард долара. Черно на бяло написано. Ето го. Аз помня господин Петков как при Цветан Каризов обясняваше, че всичко е приключило, няма такова нещо. Ето ги. Не съм ги гледал. Ако искаш после остани, ги дай на журналистите да видят за какви измами става въпрос. А защо става въпрос за това? И не е прекратен договор. Ми той ни дава отговор в плана за възстановяване. Как ни го дава? 6000 мегавата батерии. Точно това, което е Gemcor. За сметка на КЛЕ? На 3700, имам ги цифрите, които губиме мегават часа от мариците. 3 милиарда и 200 милиона евро на година е загубата на България от централите. Помня, Волен Сидеров много нападаше на времето Меглена Кудева за 4-те реактора на Козлодуй. Това са 8 реактора на Козлодуй, което сме приели в плана за възстановяване на 113-та страница. Това е 4% по-нисък брутен вътрешен продукт означава. И 90 хиляди на улицата. Как да не се скриеш зад избирателния кодекс, бе, колеги? Как да не промотираш атентат срещу демокрацията? 20 и колко държави в Европейския съюз са само на хартия. Това е, значи, страшен упадък на демокрацията. Страшен упадък. Но, понеже ние сме свикнали да се реферираме към Америка, поръчайте спешно същите четци и машини, които гласуват в Америка. И тогава минаваме на 100% машинно гласуване с тези машини. И оставите избора, който в края на краища ние нямаме ценз образователен, който го е страх и не иска да работи на машина, да може да отида да гласува на хартия. Това сме поели като ангажимент. Защото в противен случай няма да има възможност нито едно от нещата, които очакват хората, да се случи. Няма шанс да се създаде тогава и правителство. Защото с отговора на госпожа Нинова, я гледах вчера, ми беше интересно на 4 очи, и те нямат шанс, и те са в изолация. ПП и ДБ не могат с ГЕРБ, не могат с ДПС, не могат с БСП, не могат с Възраждане. Пълна изолация. Ще имаме ли правителство в третия мандат? Партиите да отговорят. И ако няма нагласа за правителство, ще си играеме на влизане и излизане на кворум и без кворум, единственото работещо нещо и то ще приключи парламент. И това е честно тогава, да се заяви пред президента, да насрочва веднага избори и да отиваме пак. Отговорно ли е? Не е. В края на краищата с 67 депутати не можем само ние да искаме да се държим отговорно, а те се държат като децата на Хелуи. Лакомство, Gemcor, батерики, тойонуй или пакости тогава. По този начин се държат. Ако искате, ние предлагаме дори и по избирателния кодекс всички партии.
Минало е комисия. Не е минало зала. В залата може депутатите да вземат всеки решения, които се разберат. Но целта не е да се разбереме. Целта е да се скрият от поразиите, които нанесат. Представете си, 6-7 милиарда ли са колко дефицита сега. Март месец, 1,4 милиарда евра, имаме падеж. По тръсския курс 3 милиарда ги служете. Служете риска от арбитражното дело. Служете риска от предложенията, които са направени или ги има в бюджета, няма удължаване на бюджета. Служете риска, че служебно правителство излезло на пазара да изтегли тея пари, защото ги няма, ще отидат на 6-7% лихва, което на тея пари означава милиарди задължения на година. Това е сериозният разговор. Ние победихме с флашки, с машини, под техния избирателен кодекс, с под техните правила, с техните вътрешни министри, с всичко. Ние сме последните, които се плашим от машините. Защото ние ги въведохме. Но срока беше толкова малък, че ги имаше произведени там. Ето сега има експериментални машини. Парламента взима решение с пълно мнозинство, поръчват ги и до един месец ще произведат същите машини българските фирми, които са в Америка. Същите. По същите правила. И тогава пак отваряме кодекса и сядаме и се договаряме. Къде ви е проблема? Къде ви е тая революция, която искате? Ма вие, не знам и срещу какво днеска парламента няма да работи. Няма правителство. Срещу кой протестираме? Срещу кой протестираме? Протестирайте. Това е право. Пред пустия парламент, който ще постои пуст. Една седмица и ще приключи. Това добре ли е за обществото? Не. Това добре ли е за партиите? Не. Тогава прав ли е Радев, че като не мога да се разбираме да си става президентска република? Прав е. Това ли искат? Ако това го искат, ако това им е целта, да разбият енергетиката, да разбият финансите, да разбият всичко останало. И тук въобще не се говори за капиталови ремонти, строителство, проекти. Всичко е замразено. С години наред е замразено. Кой инвеститор ще дойде в тези дупки да прави завод? Но това е моето мнение. За медиите само казвам, че ние преди това сме разговаряли с колегите и мисля, че около това трябва да се обедини. Направете усилия още днеска да върнем здравия разум и да опитаме да свършим поне мъничко още не само за съюзите, но и за хората, което можем да направим. Няма дърва за огрев, няма това, няма това. Едно време в казармата се поздравяхме: здрасти, модел. Помните ли, по-стари? Така че нашия модел е тоя. Отговорност и просперитет. Сега нито едно от тези неща няма. Въпроси от медиите? И тогава и ние, до влизането на изборния кодекс в зала, докато не се разбереме в края на кръщата, също, това е най-лесното на влизането в зала. Това отговорно ли е? Еми, има закон за планове за възстановяване. Те не случайно не ги приеха. Те не се интересуват от това. На тех им трябва нещо, което да си намерят повод да отидат на избори и да викат: те са лошите, ние сме добри. Това е единственото, което им трябва.
Ни за план се интересуват. Те, батериите са им в плана. Отрезали са главата на централите. Те за кой им е план и закон? Освен това, те им стана лесно. Нали? Има отговорни партии, които отиват, гласуват. Придвижихме с огромни мнозинства важни въпроси. Така че, ние от хартията няма да се откажем, защото сме го поели като ангажимент пред нашите избиратели. Момент. Ние не се отказваме и от машинното гласуване. Но не от машините на Мадуро, със софтуера на Мадуро, който гарантиране го прави президент всеки път. Искаме същите машини като щати. Да гласуват днеска, да дадеме пари и да ги купиме. Това искаме. Щом ще е за машинно гласуване. Но да се съберат или да събереме и да се вземе като решение. И парламента да продължи да работи. Иначе откъде на къде някой ще им прави кворума, те ще взимат заплати. 200 и колко хиляди на ден е разхода на парламента. 212 да речем. Така че, ако има здрав разум, ако не, утре, други ден и ние протести, после третите протести, възраждане протести, след това другите протести, през това време икономика, финанси, всичко се срива. Това ли искат? Това е лесно. Трудното е да намериш воля, да кажеш да, отстъпваме, няма да оттегляме Обществен съвет, район Чужбина, защото и вие не знаете какво значи това район Чужбина. То не е да се граничи правото на гласуване на хората там. Точно обратното. Същото си продължава. Искате 40 места, 100, имате ги. Хайде да говорим сега за сигурността на кода и флашките. Как лъжете с тях? Защо толкова са ви важни? Обяснете ни и ние да знаем. Че мамите мами, че една група знаят какво става, че сте дали на частник да ви провежда изборите, и аз не съм съгласен. Поне кода да е държавен, да има отговорни. Така, друг въпрос. Господин Борисов, готов ли сте вие лично да разговаряте с лидерите на другите партии? Моля? Готов ли сте вие лично да разговаряте с лидерите на другите партии? Не, ако искате да разговарям, разбира се. То няма какво да се разговаря толкова. То е да или не. Така че имаме прекрасни депутати, шефове на групи. Ако има воля и желание, лесно става. Аз им предложих да подпишеме документ, който гарантира изпълнението на всичките тези програми, за които говорим. И нашата, и на БСП, и тяхната, съобразявайки се с член 13, 3% бюджетен дефицит. Те какво ни отговори? Не, нищо няма да подкрепяме. Стигнаха до, да не кажа, неприличното предложение ГЕРБ да ни предложат, да ни подкрепят за правителство без да участват. Утре, като почнете да правите глупости, ние какво ще стоим и ще ви гласуваме глупостите? Нали, дори не е логично. Нормално е да има документ. 15, 20, 30, 40 точки или политики или нещо, с което да съобразиме какво е това подкрепа. Да го формулират. 67 ръце вдигнати нагоре и те отидат в Министерски съвет. След това почват да крадат Джейм Корп и ние какво правим? Не ги сваляме. Това е целта. Сваляме ги и те казват, Слави Трифонов ни свали веднъж, са Борисов ни свали. Затова дайте да ви подпишем и ние няма да мръднеме пред това, което сме подписали. Господин Борисов, само ако може да се доизкажете, ще влязат ли депутатите на ГЕРБ в зала, докато станат ясни новите промени в изборния кодекс? Как да станат ясни? Имам предвид, ще влезете ли в зала, докато стане ясно гласуването? Ако няма разговори, то няма за какво да парламента да работи. Какво да правят там? Да правят кворума те в коридора, да ви дават интервюта. Ние ще стоим в коридора и ще даваме интервюта.
Е, сега имаме за Gemcorp, за централите, имаме, цял ден те даваме интервюта. Нали така? Па Белким го пуснете по новините. Някой път. Колкото и да е сложно това в днешно време при тази свобода на медии. Голяма. Така че, ние предлагаме бързо разумно решение. Сядат в 10 часа, разбират се как ще работи парламента в следващите дни, до кога, с кодекс, без кодекс, с... Там е местото. То затова е създаден парламента на опоненти, които да има едно място, където се съберат и да решават въпроси. Пред парламента има партиите, които не са влезли в парламент. Макар, че закона изборния е техен. Нали, това е парадоксът. Кое? А и ЦИК е техен. Ние нямаме нищо за 2 години. И пак виновни. Съжаляваме. Виновни сме, че ги побеждаваме. И то с над 5% по техните правила, с техните машини, с техните флажи. Кво сме виновни? Повече не знам. Еми да ви благодаря, ако нямате други въпроси, че ние ще продължиме да размишляваме. Микрофон. Основният проблем се говореше за хартиени бюлетини и машини. Демокрацията е свещено право на всеки български гражданин да пожелае как иска да гласува. Аз, примерно, искам с хартия да гласувам. Нещото не мога с машини. Мое право е да избера с кой искам да гласувам за българската държава, българския парламент. Харесвам шума на хартия. С какво право отнеме правото на българските граждани на избор? Не е ли това малко ограничаване? Не е ли отнемане? Всичко два съгласни. Премиерът Бойко Борисов обясни за флашките. Ако това толкова ги радва, нека се проверят тези флашки. Контрол да има върху изборите, върху хартиени и това. Но проблема не е в народа да се избира правото на гласуване. Иначе е ограничение на демокрацията. Благодаря. Те флашките отидат едни чували някъде, където след това не подлежат на контрол. И затова Конституционният съд Германия забрани машините. Защото не подлежат на контрола. Айде сега да обжалваме изборите. На какво ще ги обжалваме? Като са само флашки. А къде са тези флашки? Дали са същите? Благодаря.